какво става, приятели, днес ще бъде един интересен. Падна ми камерата. Днес къщи е пробит ден. Да, аз ги качвам добрите ден. Избрах да ви бъдат качено видео. Ще го качвам добрите ден. Малко се прави. Но ще правим един трик с фокуси. Подавайте един прострен лайк, абонирайте се за канала, скъпа, като не сте. Споделете ми от обичен коментарист, като ще такива интересни неща. Сега нека да започваме. Казваме да, си карта. Вижте. Добре. Саме е тука. Не, няма смисъл да сваме тука, с вами прибираме вътре. Така. Ние го слагаме тук, тук, сега ще намеря картата. Така, нека да започнем да търсиме картата. Така. Това ли е вашата карта? Деветка с пътя. Не знам дали е. Ако е там път, да стете лайк! Айде, от мен, чао! Не забравяй ли да гледаш миналия клип?